Кофотев, отбора на Възраждане, днес загубихте. Как бихте изкоментирали до боя? Като цяло добър матч от нашите момчета, наши грешки и оттам дойде и загубата. По принцип като цяло. Това е като цяло. Нямам други коментари относно загубата. Наши грешки, затова загуба. Нямаше много остри влизания в... На моменти имаше и от нашия отбор, и от другия. Играта беше остра. Като цяло. Груби нарушения имаше на моменти. Съдята ги контролираше. Нямате контузии в отбора? Не. Няма. Надяваме се и другия отбор да няма контузии. Умората може ли да се каже, че ви е повлияла? Не. Подценяване до някъде. До някъде беше подценяване, точно. Влязахме на терена като победители. Следващия двубой, как предвиждате? Проучите ли по? Надяваме се успех. Надявате се успех. Противника проучен ли или те първа предстои да го разучи играта? Те първа ще го разучим. Добре, успех на отбора и всичко добро. Благодаря.